Здравейте хора, сега ще сваля някой профил на Social Crafting. Сега ще е хубаво, ако го намеря. Между другото, тия детските игри са на сестра ми. На сестричката ми, че тя ги играе тия. Така. Аз всъщност дали... На мен... Аз си преинсталирах таблета. Ето косато. Имам го. Така. Предпочитам на Survival. Нещо ново има ли? Тук ми се синква само и няма нищо. Така, Ейсъм Хаус. Кони да се казва профила, добре. Thanks for downloading my hobby. Great in my world. Между другото, ето play. Между другото, по-късно ще поиграя на един профил, казва се Batman Mansion плюс... Какво направих? Това е един мой Star World. Много харесваха, ама вече малко рядко го играя. И доста My World-ове съм направил. Ето го това, което ще го играя скоро. Batman Mansion плюс The Batcave. Така, ето го това. И сега... Котчета! Чувам звуци, но... И зъби. Ехо. На мене картината ми зъби. Чувам как ходи. Добре, този профил мисля, че е бъгъв. Аре бе. В пуста! Излез. И това така. Ще игра на The Batcave. Какво да правя? Какво трябваше да... Забравих какво трябва да правя. Така. Добре. Събой. Ето го. Ето това е. Но, между другото, това е ще бъде... Мога ли да му намаля звука? Justice, контрол... Ето. Така, аз съм запомнил пътя, между другото. Значи, ето... Всъщност... Аз не знам дали го помня. Ето тук мисля. Трябваше да продължа насам. Не е този път. Аз отдавна не съм го играл и... Мисля, че беше насам. Библиотеката, значи знам къде е. Какво по... Где?
Има... Мисля, че ето тази. Ето я. Библиотеката, в която е The Batcave. Беше съм с Джеронимо. Така, и сега официално Android Gamer Pro България ви представя The Batcave. Между другото, то има и от тук път, има и от... Ей, тук има един вход с водопада. Ето тук. А между другото, много ми прилича, че и тия тук са направени като за такива дупки. Същате се. На компютъра, нали, има такива дупки. За да си сложиш... забравих какво трябва да... Мога ли да се кача в този Майнкарт? Да, мога. И така, сега ще направя нещо яко, което обичам да го правя в профилите на други хора. Не знам защо. Някак си съм много злобен. Мога ли да остава като на... Доставя Дирия. Мисля, че не мога да оставя Дирия по това, ама... Сега... Добре. Тук... Така, тук взимам малко това, малко от това, малко и от това. Забравих да говоря, а то между другото, забравих даже, че снимам. Не ме мислете за коварене, аз даже съм много мил, но просто сега съм в бум-бум настроение.
А настроенията ми често се променят. Ето тук на Батман лодката. Тук нещо си. И мисля, че това ще е достатъчно. И така сега. Това винаги става много, страшно много ми забива, като пусна много TNT-та. Страшно много забива, ама... Ей, какво ти стана? Вбъгна се. Даже и тук се е гръмнал. Стой сега. Тук ще сложа едно, върху което ще може да се опре. Айде гърми. Тук на всяко. Това всъщност беше от Bad Cave. Довиждане и до следващото клипче.